за подготовка за европейското първенство и се надявам и съм убедена, че до година ще има много по-интересни елементи. Ние виждаме вече в нашите състезателки интересни боравания с уредите. Това, което в момента може би не им дава такава голяма стойност, но те почти са тръгнали да се готвят за следващата година. Алина Кабаева. Ето, отново имаше леко затруднение при изпълнението на сложните елементи. Иначе тя с голяма лекота изпълнява изключително сложни елементи, но тук не е толкова убедителна. Аз съм учудена, че тя е влязла все пак в някаква форма след толкова дълго отсъствие. Знаем, че тя беше наказана поради допингов контрол. Но... Аз мисля, че усетихме общо взето твоето настроение и твоите виждания за състоянието на художествената гимнастика в момента, докато гледаме така повторенията на най-важните моменти от изпълнението на Алина Кабаева. Само ще те помоля с две думи. Знам, че ти е поверена подготовката, олимпийската подготовка на ансамбъла на Съединените щати. Как върват нещата и ще имате ли ансамбъл в Атина? Ами, ще видим дали ще имаме. Сега се връщам и на 24-ти ще имаме лагер на Lake Placid. Индивидуално и ансамблово. Правиме нов подбор на ансамбъла. Ще видим колко състезателки ще се явят. Надяваме се да имаме достатъчно състезателки за ансамбъл. При нас не е така, както в България. Всеки един иска да бъде индивидуален състезател, така че ще видим. Надяваме се, че ще успеем. Горди хора с американките. Очевидно не искат да се примирят с ролята на множеството. Обичат да се изявяват индивидуално. Да. Те са повечето... Аз работя повече с руски колежки. Доста много... руски колежки имаме, треньорки в...